Разпространява Божието Слово, за да може да стигне до възможно много изгубени души, които се нуждат на пътя към истината спасение. Езекииля, глава 25. И биде към мене Слово Господне, сине човешки, обърни лицето си към Амоновите синове и изречи против тях пророчество. И кажи на синовете Амонови, чуйте Словото на Господа, Бога, тъй казва Господ Бог. Задето за моето светилище казват, охо-хо, понеже то е поругано, и за Израилевата земя, понеже тя е опустошена, и за дома Юдин, понеже те в плен отидоха, затова ето аз ще дам наследие на синовете на изток и ще построят от тебе кошарите си, ще разпънат от тебе шатрите си, ще ядат плодовете ти и ще пият млякото ти. Ще направя рава обор за камили и Амоновите синове овчари и ще познаете, че аз съм Господ. Защото тъй каза Господ Бог, задето ти ръкопляска и тропа с нога и с всичко презрение към земята Израилева, ти се душевно радва. Затова ето ще простра ръката си против тебе и ще те предам да те разграбят народите, ще ти изтребя числото на народите и ще ти излича и числото на земите, ще те съкруша и ще познаеш, че аз съм Господ. Тъй каза Господ Бог. Задето Моав и Сеир казват, ето у Юдиния дом е като всички народи, ето аз, начевайки от градовете, от всичките му погранични градове, украса на земята от Бет Ешимот, Ваомеон и Кириятаим, ще открия хълбука на Моава за синовете на изток и ще им го дам за наследие, заедно с Амоновите синове, Амоновите синове да се не споменуват вече сред народите. И над Моав ще произведа съд и ще позная, че аз съм Господ. Тъй каза Господ Бог, задето е дом жестоко отмъщаваше на дома Юдин и тежко се греши, като си тям отмъщаваше, тъй каза Господ Бог, ще простра ръката си против Едом, ще изтребя у него люде и добитък и ще го направя пустиня. От Теман до Дедан всички от мен ще паднат. И ще си отмъстя над Едом чрез ръката на моя народ Израиля. И те ще действуват в Идумея по моя гняв и по моето негодуване и ще познаят моето отмъщение, каза Господ Бог. Тъй каза Господ Бог, задето филистимски постъпиха отмъстително и отмъщаваха с презрение в душа за гибел, с вечна омраза, тъй каза Господ Бог, ето ще простря ръката си на филистимци, ще изтребя критяни и ще унищожа остатъка им на морския бряг и ще извърша на тях голямо отмъщение с яростни наказания и ще позная, че аз съм Господ, кога извърша на тях моето отмъщение. Глава 25 на пророк Езекииля ни учи главно за това, като ни дава примери с наказания от Господа, как не трябва да се радваме на чуждото страдание, нито пък да гледаме ние да сме тези, които да възлагат възмездие и да отмъщаваме. Възмездието и отмъщението са в ръцете на Господа, а не в нас. От 3 до 5 стих Господа казва как ще предаде и смири Амоновите синове,